Кос ребаунда. Айде! Пак! Ей! Third time lucky. Фанах го. Ние... Нашия китаец сега трябва да му вкара, нали знаеш, че ние имаме някакъв китаец въображаем, който е фен. Защото нали видеята на Марти дед ги качи, нали имат някакви 40-50 вюз за последните 2 години. Дай на Кос! No way! Що? Мишо, Коса беше сам. Мишо, бе. Не, защото той по принцип не е. Сам. Браво. Браво. А те някаква тройка са вкарали. Да, видяха, да. Втора тройка. Браво! Ребаунд! Браво, Кос! Жалко. Това е верно, че не е. Сам. Вау! Не трябваше. Защото миналия път, помниш ли? Щяхме да си губим матча заради това. Обаче то е трета тройка им вкарва. Ние правиме някакви неща, тия седат, защото видя ли, те го оставиха. Това е, защото е много отворен. Не му давайте на това да стреля тройки, той е толкова добър. А той нисичък, 7-8, обаче тройка джия. Този не е тройка джия, това е. Ето за това не съм фен, защото загубихме 2 точки. Дай на Козде! Косе вече 3 коша. Не. Бързо! Четвърти кош. Добре, че влезе. Блок! Не! Какъв е готин, като с цялата си ръст, като тръгне. Ти въобще не ги пазят, страхотно. 5 кош. Видя ли? Даде му 5. Да. И то той протегна. Бро! This was amazing. Вкараха ни веднага, видя ли? Ин! Този път! The broken clock. Ама не кое е? Аз не виждам някакви гаджета тук да има.
Кос е жесток. Ай! Vamos, vamos. А? Браво! Това, защото заради баща си. Да, ама така си. Херинг. Да. Той постоянно го прави. Vamos! Не трябва така. Гледай, какъв е величествен Коста, като толкова пъти го фанах на... То трябва да му каже, пич, колкото повече... Бързо! Колкото повече, толкова по-зле играе момчето, защото се стяга. Има чувство, че е на изпит. Кос е сам. Той въобще няма фигура на спортист. Виж, че и то малко има боя. Казвам ти, майката е мароканка. И чертите са му не испански. Испанец ли? Да. Уф! Айде! Юки е жесток. Наш. Браво! Пак наш. Ама... Испанец се пази Кос. Пази, който му падне. Айде. Пазваш и Юки, после пазваш и този. Such a great pass. It's such a great catch from Kos. Защото паса беше много труден за фащане. И те стига сте ги оставили там. Паса беше супер труден за фащане. И Кос успя да го фане. Видя ли? Стига бе, то 66. Няма ли кой да го фане него? Виж, обаче бяхме 23 на 11. Явно е някакъв. Явно го смята за... А той не прави нищо чак толкова. Юки, почти. Юки щеше тройката. Трябваше N1 да му дадат. Сиван знае ли, че това е на Марти, брат? Сигурно. Не трябва. Да, защото толкова... Вижте, се хилят. Леко бе, ей ти. Дай на Кос! Дай на Коси! Браво! Да не е много добър, за съжаление. Браво, супер! Те се пазят двамата. Приятели. Слава Богу, защото поне
този Калум няма да го такова, докато той е да. Докато този е. Въпреки че този път беше много такова, защото той го пазеше първите две и беше окей. Дай на Кос! Изплъзна му се от ръката. Не беше фал според мен. О, добре. You're good, you're doing great. Rebound. Стига, бе. Калум не сам. Те продължават да се таковат. Продължават да се забавляват двамата. Ние пак не сме вкарали. Те ни настигат. 33 бяхме. Юки бек на Кос. Траш токи. Той 68 нищо до сега не е направил. О, много зле. Няма шанс да ти я даде. Юки! Red Bull. Юки! Не дей сам, защото пак няма да я вкараш. Кос! Не на това. Не! Настигнаха ни да му се не види. You're better than him. Малкият, приберете си го, ще го доплатират. Сам. Дай на Кос! Не! Крачки му даде. При положение, че той го фана. Nope. Airball! Обаче той си седат си двамата и си говорят. Аз си следа Кос. Айде, вкарвайте, де. Сега е момента да направите много точки. Глей, как се разгледавихме. Сега като са петимата тия, защото Юки е на гол, сега трябва да парат. Фал да е, Коси го фаулира. Правилно, защото той иначе щеш да я вкара. Сега има шанс. Сега има шанс да не я вкара, но я вкара. Той иначе ще я вкара.
Най-после една точка. И той се гледа към мацките. Just for you, baby. Да. Не му дай да стреля. Не, и на той не. На никой не, и на той не. Не. Джейден, що не го фаулира? They're cooking us. Браво. Тя тениска с Мерцедес. Ами нищо. Браво, Кос! Сега ще му да... Алиюп! Аз видях, че Джейдън това ще направи, обаче се страхувах, че Кос няма да я вкара. О, късмет! Не! Yes! Дръж ме! Не! Той спря да играе. Черния, дето с мацките. Спря да играе. Уф! Късмет извадихме. Дай на Кос! Дай на Косио! Yes! Third time lucky. Готово. Уф! Тя дали ще остави Кос? Много е, 93 супер се измори, въобще не играе отдолу под коша. После се умори, на 40 да дава точно 40. Ще остави ли Кос? Ги питам кой да остане. Чакай, 6 няма да стане. А не. На Коси му взеха. Изпуснати като надухме им шушоните. Да, после имаха една късметлийска тройка, но иначе ти точно като излезе, що бе, Косе беше сам. И просто така ги подне, той да гол 40, той вкара 3 страхотни. 4 коша вкарахме един след друг ти, докато те нямаше. Дай на Коси, бе! Гледай колко си зле. И пак няма да я вкараш. Това 68 не е вкарал, но според мен нито един кош. Или ако е вкарал един. Карачки... Да, той се подхлъзна, ама... Айде, Косе! И пак няма да... О, вкарал! Yes! Браво! О, Юки я взе! Ребаунд, Кос! No! Това беше слопи. Дръжте го това. Дръжте го вечерята. Няма да я вкара. Юки е просто the GOAT. Не трябва да му дадат MVP. Той я взе от... как го излага, браво. Дай на Кос! Виж, той Калъм дори не е тръгнал. Видя ли? Калъм седеше и... Юки, дай на Кос! Или на...
Трябваше да го оставят. Браво, Кос! Браво, Косе! Нищо, ние да бавиме чудесно. Толкова време отиде, а ние с 20 ги водим вече. Не бе, не му давай на вечерята да такова. Кой ще фане там? Влез му, бе, влез му. Той иска просто на Коса да вкара, разбираш ли? То вече ясно, че ще загубят. Охо, срещу ниските. Погледни, високите срещу ниските. О! Ин! Фрия! Дай Кос! Давай! Те помислиха. Не беше честно, не беше честно. Защо? Той нещо махна с ръце и се. Red Bull. На то 80 му вече за втори път му дават офенсив фаул на 80. Да. Той всеки път се чуди. Замисли се, щом два пъти ти го дават. NBA. С добри хора. Да, това ги сдобри. Не, те виж, че те са като Стивън Адамс и Жа. Браво, това беше супер, браво. Те са като Стивън Адамс и Жа Моран. Стивън Адамс така пускаше на Жа по същия начин за Али-Юб. Той вика, чакай аз да си вкарам. Ще е много клоус кой да бъде MVP. Дано да даде на Кос. Може би на Джейдън дето му разкървавиха на Сълдир колко. Да, и Джейдън заслужава. И 40 заслужава. И Кос заслужава. Единственият, който не заслужава е 68, но тя на него ще е. И 93 заслужава. Не знам. Така че... Браво! Защото той толкова много изпусна, Милия. Той толкова прилича на нея. Той ще... Четиридесет е много добър също. Няма да съм ядосан, ако на 40 даде. Айде и ти! Браво! Нищо. Браво! Той...
Той му казва Red Bull там. Ей! 43, 65 станахме. Остави го. О. All the way! О, Милия. Той нещо не мога да улавя топката. Свърши. Four, two. Ако тая беше влязла, ще го направи MVP. Ти прибра ли водата? Не? Шале! Те всичко направиха, за да му дадат на нашата приятелка на сина да вкара. Защото те накрая знаеха, че водят с толкова много. А тя го свали на 63. Да, защото тя беше сложи 65. И аз в един момент викам, абе, много вкарахме, ма чак 65. И тя го е оправила. Аз продължавам да снимам.